Европейски закон ще се превърне в бедствие за фермерите. Европейската народна партия е в остро несъгласие с либералите и социал-демократите в Европейския парламент, които си поставят за цел чрез закона за възстановяване на природата да намалят обработваемите земи, гори и морски площи. Според Европейската народна партия, амбициозната идея за възстановяване на природата в нейното състояние от 1950 година ще доведе до тежки последствия за фермерите и населението на Европейския съюз, тъй като законът не се съобразява с социалните и икономическите последици. ЕНП, като движеща сила в Европейския зелен пакт, ще гласува против закона с настояване той да бъде пренаписан. Научете повече за проблема в статията, която сме публикували в nivabg.com. Линк за нея има в описанието на видеото.